А знаете, хора, днес ще играем Майнкрафт и се връщаме тук, където спряхме. Така. Сега ще направим тази кирка, тук може да съсвериме тя. Релси. Като цяло не знам, аз събирам си релсите. Знам за какво съм я, ама ще ги използвам и за влак нещо, такова ще ги използвам, тъй че ще станат нещо. Предния път нападнаха на камара зомбита. Окей. Не, че нещо, ама... Това е странно. Окей. Супер, така. Отиваме сега и взимаме... релси. В момента... Да, това трябва да взимам в момента. Стига с тия релси. За този момент. Моят канал е гейминг като цяло. Не е някакво влогинг, нещо такова. Прави, че имаше на 100 кореди влог, който снимах. Не знам колко гледане, дали ще има гледания, но да. Имах някакъв там влог в един дискотека на дискотека един клуб. И си имах един клип там и цяло не беше много кой знае какво, ма. Качих го в TikTok, качих го в YouTube, качих го в завия кой къде, къде колко повече гледаш има. В Instagram го качих също. И така. Като цяло, ама последите в Instagram, има линк в описанието. За моя личен Instagram и за Instagrama на този канал. Като цяло в Instagram на този канал не съм качвал доста неща, обаче има. Има някакви снимки, има някакви клипчета, които са само в Instagram, може да ги видите. И да ги погледнете, да ви харесат цяло. Ще спустите доста, ако не го направите. Но ваше решение. Значи ви в Instagram имам 1600 последователя, тъй че можете да последвате и вие. И там качвам доста, доста неща. Които, да. А тук забравих, че има лава. Тук цяло тук. Явам ще трябва да катерим нагоре. Цяло. Да, тук е тетви. Тук има също нещо. А, майко. Слайм? Окей. Окей, слайм. Тук беше окей, някой... Не, защо има тук слайм? Аз учили човека, макар и поне слайм, окей. Няма нещо общо да има слайм тук. Ето го къде е спаунера за зомбита. И откъде идва тия зомбита. Окей, ще го увъглим целия. Тук къде? Е тука. Така, сега вече тука. Трябва да е. Окей. А, мама, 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 мама. Отряд зомбита, убийци. Ах, мама ви мръсна. Майко! Ще тук! А! Хора!
Умирам, бе, хора, умирам, во... Кога не знам, не знам при вас как е, но право умирам. Кога умирам, целия. Тръпки. Сако тук трябва да... Някак да влезна. Ко? Ой, моля ви се, бей! Моля ви се, бей! Да, въздуш не спа. Добре, искам да отиде, да си взимайте ми. Макар, че се бих с 1000 зомбита. Вече не знам къде отиде, ама... Къде съм, бе? Не знам. Да, някъде да се качим догоре. Аз както нямам нищо в мене в момента. Няма как да изгоря, но ама доста има зомбите горе. Това ще ми остане като травмата. Майко, сега какво пак ще почвам наново. Не бе, брат. Хора, аз сега досъм тук, да му се не види. Поне оставих някакво желязо там долу. За печема, то аз взех повечето. Ай, не знам къде е местоположението ми. Смисъл, някакво... Къде съм ги сложил тези неща. Ах, мамо. Окей. Така, отиваме сега тук. Като ансамбли. Трябва да горе на тази ема. Мамо, стига бе. Мамо, стига бе. Ма, стига е, не мога. Хора, май ще е това. Няма да... Да има повече в тази пари, защото просто не мога. Не мога. Няма да се откажа.
стримаме, умираме, живе. Да, окей, това ще е този епизод и за това поредица май, не знам, се чуим. Ще се чудя какво са плая, но карай, хора. Е, да, няма къде харесвам каквото е било, тук му биха този епизод, така че малко тъпо, какво да се прави. Домбита като и зал. Ем ги спрях, ем спрях спаунера, ама да, намерих ми спаунер и умрях. Обзето, не нещо специално, но цяло това е. И ще видим следващия клип, чао.